Здравейте, приятели! Намирам се в едно много готино звукозаписно студио, за да ви представя новата банда на Явор Милчев, Яви Индиго Китс. Часове преди техния голям концерт, голям клубен концерт в столицата, всъщност те репетират трескаво. Сега ще ви ги покажа и ще чуем част от техния дебютен сингъл, който се казва Flotion. Така че ме последвайте сега. Ето сега и обещаното парче на живо. Здрасти, Яви, радвам здрасти, се да те видя. Здрасти, Бой, много се радвам. Много се радвам и аз. Страхотно парче, Flotion, дебютно, Indigo Kids. Да. Сигурен съм, че ще стане хит. Много благодаря. Как се чувстваш така часове буквално преди концерта до вечера? Ами супер, много готино. Но всички сме в много добра кондиция. Работим си, репетираме и така. Представи ни, теб те познаваме добре, но представи ни така твоите приятели от бандата. Разбира се, с най-голямо удоволствие. Аз съм Яви. Отдясно на мен е Радослав Славчев Ривърмен. Който се наслаждава на новото си Марло, много красиво, Боги Енчев на барабани и Димитър Горчаков на клавишно. От колко време свирите заедно? Минали април, почти година. Десетина месеца, вече. Да. Какво очакваш от дебютния сингъл? Ще стане ли голям хит и на български, и на английски парчето? Да, май? Даже сега като го репетирахме, втория куплет го направих на български за разнообразие. Ами, аз си мисля, че в България има смисъл да се представят неща на български и хората се асоциират лесно с това. Но ние смятаме да издаваме музика и на двата езика. Ами сте ли за цял албум? Да, започнали сме записи. Flotion вече е готово и е записано парче, предстои да бъде смесено. И след няколко дни влизаме за записи за още две. Разбрах, че ще участвате и на джаз фестивала в Банско. Кажи някакви думи за това. Да, джаз фестивала беше потвърден наскоро преди седмица. Радваме се, хубав, това е хубав престижен фестивал, така че смятаме да дадем максимум от себе си и да поизбухнем. Чакай сега аз да дам думата малко и на момчетата, за да поговорят те за тебе. Отивам при човека на клавирите. И за себе си, здрасти. Не само за и за себе си. Как се работи с Яви всъщност? Много лесно и приятно. Така, лесно, мога да кажа, че... Не ме четкай. Каква тъжна. Да, абсолютно. Разбираме се като хора... Всъщност аз не го приемам много като работа, защото гледам да правя неща, които ми харесват и обикновено избирам си да не правя неща, които така да ги виждам като задължение. И в случая съм си избрал да правя нещо интересно и този проект е един от тях. Страхотно. Добре, сега аз отивам към един от моите любими инструменти, барабаните. Само че няма да свира, защото ще си изложа много. С удоволствие, но за жалост не мога, но ти се справяш много добре, видях го преди малко. Ти какво очакваш от концерта? Вълнуваш ли се?
Разбира се, това си ни е така проект, който ни е много на сърце, музика, която много харесваме. И очаквам всички положителни емоции така да се съберат на едно място. Дали това очаква и китариста на бандата? Здрасти. Да, аз съм бас-китарист. Бас-китарист, извинявай. Да. Той е добър китарист също така. Да. Това са малко по-дебели струни. Да, и само 4 съм чувал. Да, моите са 6. А, моите са 6, да, добре. Като пак се изложи. Това е по-специално бас-китар, значи това е китар. Музиката или текстът идва при вас обикновено? Или това Яви, може би, трябва да кажа? Те основно идеите идват от Яви. Ние правим аранжиментите заедно. Но музиката е правим от сърце и това е най-важното. Добре, връщам се. Аз имам още малко време при Яви, за да го попитам него. Всъщност, текста ли първо пишеш или музиката? Винаги музиката. Винаги музиката. 99% винаги музиката, да. И тя се идва като поток. От няколко години започнах да сънувам мелодии и се събуждам, което е малко нездравословно, но от друга страна пък се чувствам свързан с Вселената и 3-4 часа сутринта имам мелодия в главата и добре, че телефона е до мен, за да я запиша, и на сутринта я чувам. И после правиш текста и на български, и на английски. Винаги после текст, да, да. Много рядко по текст пиша музика. Добре, страхотно, много ви благодаря. Да кажем пак на нашите зрители, до вечера в новото място за клубна музика в София, в подлеза на НДК. Голям клубен концерт на Indigo Kids, ще бъде много готино, още съм там. Заповядайте вие.